Какво ще е този петък да гледа, бе, друга? Кола, този петък? Този петък. Ще има пица да търпя. Кой ще е? Флай за флаг. На Иван Пожарната група 200. Не. Флай за флаг. Добре. И още... Не, с още едни ще свират, ама още не са обявени. Колко са? От 8, ама ще почне малко по-късно. Не ли много рано съм? Защо? Затова ще почне малко по-късно. Ебата. Да ме има време след работа да си сипаме тук. Естествено. Те всички ще бъдат тук. Колко пари е това? 7 лева. Само 7 лева? Да. Не го ли, защо не го направихте 10? Защото не искаме. 7 лева за 3 групи. 7 лева за 3 групи, бе. Твърде малко, ще дойдат твърде много хора. Нека, бе. Супер. Еми тук сме, значи 5. Перфектно. Вот мисля, че ми интересува.